От Алата Патмето и Мишка Механка Регион за ви малко специално за младото семейство. За най-красивите младоженци, за техните родители, за техните кумове. От нейната на младоженеца продължаваме с следващото игриво право хоро. С най-добри пожелания за младоженците.
Поздрав от тете Немче и нейното семейство с песента Бяла роза. А поздравите са за красивите младоженци, за техните кумове, за техните родители с най-добри пожелания. От тете Немче и нейното семейство за младоженците много специално. Thank you.